гледате по BTV. Обърнете внимание на надписа горе в дясно. По BTV следват новините. Да видим обаче какво следва в програмата на BTV Cinema. Листопад? Какво ли е листопад? Глисти ли капят? Или е някакъв неуместен намек за здравословното състояние на танцуващите момичета? Или както ти казала героинята в сериала, гледайте! Листопад по BTV. Здравейте, скъпи приятели!